7, 7, 3, 2, 1, 1. Съпче! Съпче, здравей! Здравей! Лейче руска е! Лейче руска, бе, от село, бе! Лейче руска! И как ти? Ей, носихте на 2 годинки, като ходихме до сладкарницата. Не помниш ли? Абе, Лейче руска от село, слушай сега. Ти къде се намираш? Къде живееш? У Франкфурт? Като саламчетата. Браво на тебе! Браво, Леля! Виж сега, ти там си се уредила сигурно. Къща. Имаш ли къща? Апартамент. Нищо па-хубаво. Колко стаи имаш? Къде? Работиш ли? Къде работиш? Много хубаво. И колко пари получаваш? И как сега? Какво толкова има да ми кажеш сега? Добре, айде, добре. Виж сега, тук имам една молба. Абе, дъщеря ми иска малко да поразгледа Европата. Сега ти може да я приемеш у вас. Нали имаш стая? Нали ми каза си? Имаш деца. Колко деца имаш? Едно само. И що само едно дете, бе? Ми раждай, бе! Съпчей! Добре, виж, тогава намери, ако можеш, един хотел, да е по-ефтин малко. Па може по-скъп, предплати там, да е по-сигурно. Ще предплатиш, може цялата сума, ако искаш. Що да? Да, много. Добре, ще стане така. Намери някой хотел, така по-централен, ако може, да е близо до там автобусите. Тя няма да и сама, с брат си ще идва. Сега малко да ги разходиш там също и да видят малко музеи, концерти, да отидеш да организираш малко, да. И как работа? Стига с тази работа, бе, зъбче, стига, бе. Му отпочини си малко, бе. Ние сме сега, нали сме селски? За нас ще оставиш малко сега тази работа. Ти ще си починиш малко. Кажи сега колко пари получаваш, каза? Добре, айде, добре. Виж там нещо купи, разкарай ги, разходете се заедно, па почерпете се някъде в някоя сладкарница, някой ресторан. Така. Сега, виж, чакай да ни забравя, тук една бележка ми дала дъщерята. Значи тя иска в университета да влезе. В университета да влезе. Там, нали сте демокрация, всички влизат. Тя е добра ученичка беше, да. Завърши го най-накрая това средно. Една година само повторяма, завърши го. Слава Богу, завърши. Така, вие сте демокрация, виж там все ще я приемат някъде. Къде по-малко се учи 2-3 годинки нещо, ако може. Виж там, каквото трябва, влез, научи, с подробности, да разбери го как вземи документите, попълни ги и от нас, каквото трябва, нали, ще подпишем. Ще го подпишем. Айде. Ето сега, сина. Няма университет за него. Не искам да се занимавам с тия работи, сега и сина. Обаче, той работи в един... Той не е много поученito. Работи в един гараж, оправя автомобили. Много мирише, бе, много мръсно там, бе. Виж там някой офис за него, ако може. Нали ти работиш в офис? Сега, като тръгне някой колега нещо... Не е ли калпав там да кажеш на шефа? Кажи, има мой човек. Работно момче... Айде, виж сега, няма... Ти ще знам, че ти сега... Леля, ти си винаги оправна била, бе. Виж там нещо. Как е времето, да? Ти как е времето при вас? Добре си, хубаво. Времето лошо. Как ще се свикне с това време, не знам. Айде, виж така, ако уредиш нещо там, аз ще ви пращам домати от тук. Български хубави домати, краставици. Помниш ли как ти давах краставици? Айде, съпче. Айде, Леля, айде. Да не забравиш, аз утре пак ще се обада, да ти напомня. Айде, Леля, хубав ден. Чао. Чао. Митринке, уредихме да. Вика, достатъчно, получавам, не ми казва колко получава.